Младия офроуд състезател преодолява всички препятствия без никакви проблеми. Гледай какво става. Даже влиза, излиза, гледай какво стана. Задна. Ай само първа, втора, трета, газ, оп, нещо удари. Вау! Направо на един дъх. Уникален състезател. Роден талант. Неповторим. Горката му майка. Преди малко му смени памперса, че беше се насрал. То ще един ден ще го покажа това на жена ти.